Ако идвало ли му е така идея за лампа? Гледайте как готина на вид, като пружина. Как се сещат? Гледайте тук, за мъраклиите да играят шах. А, не. Това е само такова. Това е само така за красота направено. Много готини бензиностанции, но право не е истина. Така, днес е 28-ми ли беше? И да си на четвъртък, я мисля, че е 28-ми. Натоварих тук покрай Монцяло Лес Минес. Сало тук до Безансон и от Безансон надолу, там към Ной Чатъл. Нека, мисля, че е точно към Ной Чатъл. Да, това е Безансон. Не го пиши, ама там е някъде около Нойчата. Безансон карам по магистралата и после там надолу на Националче. Общо 200 и колко километра ми остава, 179. Беше 260 и нещо. Като натоварих, значи 100 км съм минал вече. Така. Днес ми е последния ден с камиона. Сега разтоварвам, отивам товара. Най-много се наложи да изчакам някой, за да му връча камиона и да му дам инструкции. Кое направо пала колата и за София. Те утре ще тръгват една група с маршрутката, ама аз поне ще мина през Германия, много по-ефтино ми излиза, отколкото през Италия, Словения, Хърватска, Сърбия. Много съм я снимал и фигло и паче като бех, много пъти съм я снимал тази сграда, много красива. Оха! Аре бандата, ай много весело е, до нови срещи. Всъщност и на Критър е много красива сградата.
Открали са фонтана, иначе е тук точно в средата на сградата, уникален фонтан, много красив такъв. Сега не е студено, не е ми идея всъщност, защо е спрям. Ай, нищо не се скида, някакво мрачно е такова тъмно. 10.54 е в момента, 5 градуса навън студ. И така, аре моля. Ето тук почват пирамидките по сградите отгоре. Всички сгради са с пирамиди. Тоалетните всичките са направени като пирамиди. Снимал съм много пъти. Пирамидата е много особена форма и може да прочетете в интернет за енергията, която се излъчва там. Ой.